Я видим сега какво води Бачо Краси. Чай да изкарам кепа. Изкарай го, той е тук вече. Чакай. 6-7 кг. Чакай се, много бързо ще. Дръж и се снимай. Какво да се снимай? Да откачам това. Да откачам кеп. Дай. Тебе ли не? Карай го от тук. Го, даде го. А? Даде ли го? Ето, чакай. Дай го от тази страна. Опа, пускай много. Ще го откъснеш леко. Мори си го. Аз ще подготвим и канджата обаче. То усети, че е тука. Аз ти предлагам, ако такова и да си ходим. Това още един път си въртне. Я пъти. Как си? Какво прави? Бориш го. Ня, опъва. Его, красавица, бе. Няма влакното дали се вижда. Давай, лекичко. Чай да видим колко стана. Значи 9, това 10 и 20. Значи на същото место, его, на 6 метра и половина го дава. Обаче виж линията как я дига. Движи. Да. Я да я. Ей го натам фана. Почна да се предава. Леко. Дигай го лекичко. Ме хури, почна да изкара. Его. Белна. Его. Видиш ли го? Той. Чакай. Мори си го. Спокойно. Лекичко. Слус направил. Малъка ще изключим аз. Пусни го да записва, ако искаш. Ето го. Чакай малко. Дръж го. Чакай малко. Към 3 килца е, да ти кажа. Хубав, прекрасен. Бате. Клещите бръкни от това, бе. Добре е захапал. И отгоре. Ще е слуз, братче. Малко освободи кофта, да го пусти после кофта. Абе, сега на Чачо се обадим, да кажем, че кадемче, бе. Добре, приятелю, спирам.